Канада, един от нашите родолюбци. Преди 125 години той загива в смисъла на свободата на всички трикински сдружения и на целия български народ. И в негова памет искам да поканя господин Пенчо Попов за кратко слово за неговата история и да почетем паметта му. Заповядайте. Уважаеми господин кмете, уважаеми господин председател на Общински съвет, гости, скъпи тракийци. Днес, както каза Мария, често на 122 години от смъртта на стържилището на Родопите, закрилника на Беломорието, на тракийските бежанци, човека с участва 300 битки, живял с 303 кошумостелци. Патрон на тракийската организация, създал тракийските дружества в България, човек дал живота си за България и унищожен от правителството на България това. Това е, за него може да се казва само хубави неща. Живи и здрави, здрави да сте, ще го почитаме и да му мисля, че винаги на това памет и ще се намери кой да сложи цветя на датите. Браво! Възможна признателност за нашия български родолюбец капитан Петко Войвода с цветя ще поднесем своето признание към него. Господин кмет, заповядайте да поднесете вашето признание. Господин Кенелов, заповядайте. Уважаеми дами и господа, общински съветници, уважаеми представители на политически партии и не стопански организации, уважаеми съграждани, 500 години изчиства Тирана. Генералът Каторел ескадроните повежда, а лъчът се запрял и умаян ги изглежда. Чини му се, че е сън. Изведнъж стоптени звън приближават като игрушки. Той си шапката свали и ги поздрави. Здравствуйте, братушки! Те говориха руски и бяха славяни. Тук намериха българска обич и смърт. Руският народ не се страхува от жертви в името на вярата и братството, казва генерал Скотов. Преди 144 години
летящият ескадрон от командването на полковник Лермонтов освобождава Созопол. 7 февруари Созопол е свободен. 5 реформите от Пълдин са свалени. Да помним е дълго. Нека сведем чела, нека се поклоним пред мъчениците на свободата. Нека си спомним за кръста, който носим, за вярата и борбата. Нека не забравяме саможертвата на нашите братя, руснаци, освободители. Уважаеми дами и господа, давам за кратко приветствие думата на господин Янакиев, кмет на община Созопол. Уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми дами и господа общински съветници, скъпи съграждани, 144 години от подвига и саможертвата на руските бойци и полковник Лермонтов, неговия летящ отряд, който в един така изключително бърз порядък успява да освободи всички населени места от подножието под Балкана, включително и Созопол, като в неговият старт, неговият дух, с който той успява да осъществи това нещо, ние виждаме желанието на тогавашната Руска империя да помогне наистина на своя братски славянски народ в лицето на поробените българи. Искрено се надявам и ще бъдеш щастлив, ако това се помни и от нашите деца, и от нашите внуци, и увек и веков. Благодаря. Благодаря, господин Янакиев. И сега в знак на почетите на загиналите герои, моля всички вас на едноминутно мълчание. На колене. Граждани на град Созопол.
уважаеми дами и господа, честит празник! Благодарим, че бяхме заедно днес тук, на това свято място. Винаги тя показваме и задаваме своята признателност към загиналите за свободата на България. Благодаря ви!